Все повече исторически доказателства показват, че България е в основата на европейската цивилизация. Първите каменни селища, първото обработено злато, първият обработен нефрит, първият най-точен календар – са дело на древните българи. Повече от 100 години археолози правят разкопки в първата българска столица Плиска. Там през 1961 година откриват един от най-ценните български артефакти, който съдържа уникално познание за света. Розетата от Плиска е малка бронзова звезда с 7 лъча. Тя е с диаметър само 38 мм, но обемът и значимостта на информацията, закодирани в нея, са огромни. Много историци изследват розетата, но най-подробните проучвания прави Елица Димова. Тя е завършила история, журналистика и европеистика и е доктор по политически науки. Затова подходът ѝ при изследването е интердисциплинарен. Години наред тя дешифрира уникалния артефакт и синтезира резултатите на своя труд в най-новата си книга «Розетата от Плиска – активатор на българския дух». Елица Димова открива връзки между символите и съотношенията на розетата с примери от различни древни цивилизации, с числото на Фибоначи, с принципи в архитектурата и с древния вавилонски език. За всичко това ще прочетете в нейната книга. Сега само някои основни факти, изложени в нея. Розетата от Плиска се датира от 7-8 век след Христа, но знанието, закодирано в нея, е много по-древно и се предава във времето от преди хиляди години. Върху 7-те рамена на розетата са изобразени 5 планети – Марс, Венера, Меркурий, Юпитер, Сатурн, а също и Слънцето и Луната. На обратната страна на розетата се намира знакът Дуло – родов за една от ключовите царски фамилии в България. Това е древен знак, който се среща още през неолита. Като съставен знак той представлява съчетание от две руни – фалическият символ и триъгълника, обозначаващ утробата на богинята майка. Графемата Ипсилон е съставена от двата знака, означаващи зачеването. Триъгълникът с опашка отдолу е човешкото и космическо единство в едно, или Ин и Ян, вплетени в общ символ. Рамената на розетата са 7, числото на сътворението. Ъгълът между рамената е 36 градуса, което е произведение на 6 по 6. Ако това е древно знание от най-виш порядък, то би трябвало да съдържа изкрито послание. Най-лесно, то може да бъде предадено чрез код. Елица Димова открива, че в знака Дулу е закодирано числото 186681. То е огледално и показва линията на времето. Свързано е с златната среда и с начина, по който са изградени много европейски градове. Например, в тялото на древния Неапол е вграден целият знак Дулу. Професор Палмиери установил, че разстоянието на двете малки улички, които образуват Ипсилона, е 0,618 метра. Не само това, градусът между основни улици е 36, както между рамената на розетата. Оракулът, по чийто план е изграден плана на уличната мрежа, е посветил града на божеството, оразмеряващо космоса. За сравнение, конструкцията на кръглата църква в Преслав е построена по същите принципи. Поставена върху тялото, розетата от Плиска се свързва с чакрите на човека, въздейства енергийно върху водата в организма, завърта атомите и генома. Знанието в розетата от Плиска е поне от времето на Шумер и Вавилония, когато свещеният език е бил един за всички посветени в него. НАСА през 1991 година открива, че това е синкретичен език на сътворението. В него словото става музика, музиката – цвят, вълната става буква и число. Така висшите принципи на съзиданието се обвързват с моралните принципи на живота и любовта. В противен случай всеки говори на свой собствен език, но не разбира другите и е неразбран. Розетата показва, че словото е съзидателно и принципите на живота са неизкореними, защото са проекция на закона на сътворението.
Най-важното, розетата от Плиска показва каква е духовната структура на човека. Ние сме част от една голяма тайна. Тайната на сътворението, която се разгръща пред нас като калейдоскоп. От началото до края и от алфата до омегата.